Може би е така. Тук съм малко страшен обаче. Супер физиономия. Не е тук. Добро утро, приятели. Аз съм Стоил Григоров. След малко тръгваме към Париж. Трябва да сме в летището. В момента е 4:20 през нощта. Не спахме много, към 3 часа и нещо, защото не се оправихме на време да... Аз мисля в последния момент си оправих багажа просто и нямаше как. И сега трябва да изменя кучини, защото това не направих едно време. Айде! Аз щях да влогвам. Не, аз щях да. Хора, качихме се в асансьора. Хора, не, качихме се в асансьора. Ето това е аутфита ми. Ето това е моя аутфит. Аутфита на Изи. Това е ръчно нарисувано. Да, от Вики. Ненормално добро. Чакай да излезем от него. Чакай да си покажа аутфита. Let's go! Айде. Добре, айде отиваме, че ни чака таксито. Здравейте хора, в момента излитаме. С нов самолет, чисто нов. Това е тестовото летене. Кажете ми колко обичате да летите, долу в коментарите, споделете ми моля. Коя дестинация ваша е вашата любима дестинация и обичате ли да летите или не? От 1 до 3, колко обичате да летите? Здравейте, правим самолетно ревю. Този самолет, ако видите, не се качвайте на него. Този самолет става. Тия двата са едни и същи, не знам защо сме въобще. Събират по 214 човека. Моят личен фаворит е Embraer. Той е недооценен според мен лично. Всички харесват Boeing и Airbus, но Embraer вече е друго нещо. Това е истината. Embraer. Качвайте само на Embraer самолети. Излизаме хора. Каснахме тук що. Отиваме си взимаме багажа. И така. Айде. Кекса би го рейтнал от 10, може би 7. Добре е вкусен, не лошо въобще. Хора, ще пробвам тарталет. Вие сте много бързи, бе, ние... Това как? Въобще, май ще трябва да си отхапа директно. Ама не ни прещите. Не, това е много вкусно това. 10 out of 10 хора. Тарталетата. 10 out of 10. Здравейте хора, аз съм Стоил Григоров и най-накрая стигнах до момента, в който исках да стигна. Просто се разхождам из Париж. Аре, фокусирай бе, брато. Направо плагявам наистина.
намерих място, по което искам да се разхождам. Искам да сляза долу край реката. Хора, едно нещо ми прави впечатление в Париж. Мега много хора тичат. Супер много хора просто наистина търчат през цялото време навсякъде по улицата. Това в София много рядко ще го видиш, то само единствено по паркове. Тук буквално даже по центъра, по оживените улици има такива хора. И то много. Реално е доста яко. Това ни е хотела, хора. Оттам виждахме много голяма част от Париж. И беше много готино и красиво. Хора, видях тази машина отвънка, докато се разхождах, която е с обувки. И исках да си пробвам късмета. Взел съм си един жетон. Един жетон струва 5 евро. Казаха, че има един победител седмично. Сега ще избера кои да са. Да ви кажа честно, те червените ми харесват, те лилавите също, обаче аз нямам много дрехи, с които ги первам. Ще дали просто да не играя сейф и да ходя примерно черно-бяло. Въпреки че са доста леймо, но... Абе ще видим, фото се падне. Сега няма къде друго да сложи камерата, така че тук ще е жетона. Аз съм малумен просто, бе. Цялото нещо е, че ти трябва да цъкнеш бутона веднъж, все едно пускаш го веднъж. Аз тръгнах малко по малко да го натискам. Мале, много съм просто. Така, хора, не знам какво да кажа. Много ме е яд. Много ме е срам. Защото бях някакъв мега надъхан, разбирате ли. Отивам и питам, нали, жената първо дали мога да снимам за влог, за контент. Тя ми позволява. Обяснява ми играта как работи и аз съм някакъв, чакай, това не е ли много лесно? То беше ясно просто, че се преба веднага, щом казвам нещо подобно. Това просто веднага, аз просто така се джинкснах, не че съм направил нещо грешно. Аз пускам и то в първата секунда, аз се преебавам, първата секунда. Даже нямаше време някакси да се ексайтна, да се развълнувам, че да стане нещо яко, разбирате ли? Супер тъпо. Право обяснях. Там има нещо, което пише Fresh Noodles, хора. Дали да ям там? Много обичам нудли. Всякакви такива неща с нудли, просто обожавам. Fresh Noodles, наистина изглежда яко. Наистина там ще ям просто. Ето го, вижте знака. Опо! Избрах си меню. Първо ще си взема гьода с пиле и второто noodle суп с spicy chocolate pork. Това си избрах. Ще го пробваме и ще го оценим. Да видим как е. Майко, хора, това е брутално вкусно. Майко мила. Определено е най-добрата гилза, която съм ял. Смисъл 10 от 10, наистина. Даже карам и утре да дойдем да ядем пак тук.
защото тя обожава гьоза и тая мисля, че просто ще йоби, разбирате. Сега време за супата, която е доста гореща. Стори, че така седа, защото за да ме чувате. Затова съм толкова отрязана глава и тиква. И пак не знам дали се чува. Нудлите са добре. Бульона е добре. Да пробваме месото, каймичката. Вкусно е, просто не е люто въобще. Мога да кажа, че 6 от 10. Не бих взел същото нещо, ако дойде тук, но определено гьозда е брутална. Хора, да ви признаете честно, много се насвиних, наистина много сериозно се наядох и беше бая вкусно. Цялото нещо ми излезе 14 евро. Да я знам, мога да кажа, че е добра цена да се наедеш като свиня. Това ако го обърнете в левове, все едно съм дал 14 лева да се наям като цар. В крайна сметка, може би супата, нали, дадох 6 от 10, бих и дал 7. Бих издал 7. Не беше толкова зле наистина, даже беше вкусна. Вижте колко е хубав този магазин, колко е красив. Даже беше вкусна. Продължаваме нашата разходка в Париж. Хора, ето, завърнах се. Вижте, Айфеловата куля. Тя е. Айфеловата кула свети. Може би, айде ще отида до нея. Това ще ми е файнал, последната дестинация. Иначе тук има един много як замък, буквално. Който, не знам, изглежда мега яко. Слушайте сега. Не е ли мега яко? В смисъл, представете си, едно време лордовете и дюковете или там, които се водят, като са живяли е така в един замък. И то целият замък е такъв, цялото това огромно нещо е било само на него и на семейството му, нали. И да, смисъл, те са били, примерно да кажем, повече хора, имало много прислуги и такива работи, защото все пак трябва да се грижат за това нещо някакви хора. Но просто си представете колко е яко, колко е инсейн. Мисля, е толкова огромно, че ти буквално можеш да се загубиш вътре. Винаги като съм виждал такива огромни постройки, това ми е било в главата. Няма ли да е мега яко да живееш в нещо такова? Просто с всичките си приятели постоянно правите всякакви неща и ти ще имаш буквално всичко вътре. Не знам, може просто си го представям твърде приказно. In Paris, Paris, Omelette du Roman. Това не трябваше просто да кажа. Може да фокусираш вече да ти се в гащите. Хора, значи първо искам да ви кажа, наистина ходя може би от 20 минути в този тунел и си мислех, че мега много съм се отклонил от Айфеловата кула, защото исках да стигна до нея. Искам само да ви покажа, че тя изглежда на същото разстояние, бе, хора. Сега не го виждате от дърветата, ама сега ще мина, ще пресека. За това го боря. Между другото, фън факт, много забавен факт, като предния път бях в Париж, говорих с един човек да започна работа като Riot Support. Минах интервюта и всичко и последното нещо, което се изискваше от мен, беше акаунта ми да мина някакъв toxicity check.
Аз наистина никога не съм бил токсик в лигата. Много малко пиша, винаги много малко съм писал, просто защото ме мързи. Но точно тогава, само ще ви кажа, чакайте, ще ме сгазят. Той не спира, бе, той ми е зелен, обаче той не спира изобщо. Точно тогава бях писал retard или какво бях написал? Learn to play monkeys, защото ми бяха скочили 3 и аз ги надиграх мега здраво и мисля, че бях бил 2 и избягал. И бях мега мощен. Абе, разбирате ме, малко така, като ти покипи кръвта и ти се правят някакви неинтересни, ти после искаш малко да им го натриеш в носа, като не им се е получило. И реално само заради тези неща, мисля, че главно заради това, че бях написал retard на някой, просто ми казаха, еми сори, но не минаваш токсисти чека, няма как да продължим. И бях мега тъжен. Мега тъжен наистина. Даже ревах. В смисъл не се шегувам, просто ревах. Някакси винаги съм си представял, че би било супер яко. Чайте само, че видях нещо много интересно. Някаква кухня това. Вижте. Тиган. Тиган. Яко. Човек си пее. Толкова е яко това. Аз игра лига от 3-ти клас, хора, само това ще ви кажа. Просто представете си просто. Още от 6-7 клас винаги съм си представил колко би било яко да работя като Riot Support и оттам по някакъв начин, малко по малко, да почна да се издигам в иерархията на компанията, но то просто не се случи. Може би просто не е било времето за това. Чайте да видим това дърво колко е красиво. Охо! Яко! И така, basically е това. Тъжно, но това се случи. Пикфорд, Блекфорд, Скибиди и Рашфорд. Не съм се качвал между другото никога горе. Може би било яко. Ма третия път, като дойда в Париж, тогава може. Здравейте хора, отиваме към парижанското метро. Това ще е последното ни приключение за деня, защото съм гроги и така ще видим как е. Тук сме, ето го, метрото така изглежда. Добре, яко, мляко. Дава ми го колко? 30 минути горе-долу до нас. С метро до някъде и после имам 1 километър пеша. Pretty good за 2 евро. Мале хора, ставах тук на спирката, тук мирише на най-гадните лъйна и тиквач. Много сериозен, в смисъл мега наситен, разбирате ли? Право инсейн, не мога да повярвам как е възможно толкова силно да мирише въобще. И хората все едно нищо им няма, разбирате ли? Направо не мога да повярвам, мисля. Луина. Луи. Метро Луп. Rainbow Six референс. Ами хора, да ви кажа честно, мислих си, че метрото ще е малко по-интересното, не беше. Беше си метро като метро, просто малко по-миризливо и малко кринж, защото опашката беше невероятна. Аз реших да си фана метрото точно от метростанцията на Айфеловата кула. Добро мислене, наистина.
О, плъх! Майка, какъв плъх! Хора, трябва да го видите. Мале, какъв плъх беше това. Не знам дали ще се види. Още един! Излезах от шахтите. Ето тука. Най-накрая стигнахме до хотела. Купи си чипс и някаква напитка. И ето го хотелчето. И сега си отиваме нагоре. Тук има някакви мега яхите. Яко е. И тук вече сме в яката част, истинската. Има 4 асансьора. Просто трябва да си сканирам картата. То ми отваря един от всичките и директно ще отиде на този етаж, където ми е апартамента. Модерна работа, модерна. Има някакви яки работи тук. Яка музичка, футуристична. Таван. Кой асансьор има таван? Вие виждали ли? Возили ли си някога в такъв асансьор? С таван. Сега ще видите стаичката. Не е много подредена в момента, ама вижте само колко яко изглежда. Тук всичко. Малко е като Scary Liminal Space. Айде. Много е разхвърлено, за което се извинявам, но нямаше как. Ето е тоалетната. Ето е банята, смивка. Реално изглежда доста готино, фенси, шменси, генси. И тук, дами и господа, са леглата, които изглеждат ултра удобни. Какърския стол на всяка една хотелска стая, телевизорчето и гледката, която в момента съм аз. Много се изморих, много се разходих, ще се изкъпя. Ще си пусна Age of Mythology клипче и може би даже ще откъртя, няма да мога да изчакам изи, защото така или иначе не съм спал много, даже доста малко. Благодаря, че бяхте с мен през този ден. Вие го направихте хубав. Обичам ви. Благодаря за гледането. Нали знаете, лайк, абонирайте се и коментирайте за още хубави и прекрасни видеа. Хайде, чао. Love you, guys. Благодаря ви за гледането и за подкрепата. Хайде. Бомбокла!